натиснете Got It, направо да започваме. Здравейте в нашето обучение, което е всеки понеделник. Обучение, което вие ще се научите как да бъдете лидери или най-различни други теми, полезни за вас сами. Ютнах се без да искам, като всъщност днескашната тема е как да започнете да печелите пари от MLM. Какво всъщност е това MLM, за да знаете самите вие, защото доста хора не знаят къде са присъединили и какво правят. Да, всъщност това са опорните точки, нещата, които ще разгледаме в самата презентация, в самото обучение. Като ще започнем с какво е това MLM, защо аз лично избрах MLM-а, какви са принципите на MLM-а, как да продаваме бизнес плана на Oriflame и по колко всъщност вие можете да печелите от този план. Започнем с какво е това MLM. MLM е мултилевел маркетинг или по друг начин бизнесът на 21 век, бизнесът на препоръките, и това е нещо, което всеки един от нас прави, иска или не иска, посмъртно се случва в ежедневието му, и самата истина е, че в ежедневието ни, ние като препоръчваме неща, ние нямаме полза от това. Дори 1000 неща да кажете, ич няма да получите нищо. Но всъщност, когато препоръчвате неща в MLM средата, мултилевел маркетинга, вие може да печелите доходи, които самите вие не сте предполагали, че ще успеете. И всъщност самата истина е, вие за да стартирате един успешен мрежов маркетинг бизнес, вие трябва да имате на първа линия, както тук е показано, 4 души. 4 души. Вие да сте си ги открили тези души. Така че е много важно вие да ги имате тези. После идеята е всеки един от тях да има неговите си души, като си има и най-различни компании, най-различни сфери, в които те може да се развивате, но сферата, която ние сме решили да се развиваме, всъщност е Oriflame козметиката, защото това е просто ресурс, който всеки един от нас не ще използва и иска или не иска, е факт. Както казах, има много компании, има много сфери, в които вие може да се развивате в мрежовия маркетинг, но първо, защо аз избрах това? Когато се присъединих, аз не знаех какво е това, аз нямах и на представа какво е това. И много късно след това разбрах какво огромно нещо се присъединих. Сега, след време, когато осмислям защо, имам причината да го правя. Тогава беше чисто любопитство. Сега стана като цел, като мисия, като желание, като нещо, като хоби, така да го кажа. Като това е нещо, в което вие може да печелите колкото вие пожелаете. Можете да си кажете, че искате 200-300 лева, може да искате и основен доход, примерно 1500-2000. Пак може и да си кажете, че искате пасивен доход. Пасивният доход е дохода, който вие получавате, и не е нужно да си мръднете пръстчето, за да го получите, и знаете, че вие ще го получите. И всъщност това е моята цел в момента. Аз да получавам пасивен доход в бъдеще от мрежовия маркет. Това е като всеки един друг бизнес. В началото стартираме от нулата. Това е един от бизнесите, които не са някакви рисковани, в които ще загубите цялото си богатство и мани и т.н. Това е място, където всъщност вие се научавате на лидерски качества, място, което вие се запознавате с нови хора, и място, което вие може да го правите изцяло онлайн. Аз никога преди не съм чувала, че мога, докато се скромвам в TikTok, да седя в Facebook или е така на лаптопа като това момиче. Никога не съм очаквала, че мога да печеля доходи, които в момента имам. Като самата истина, за мен самата, е, че това аз бях на 10 юни. Ако погледнете календара, днес е 10 юни. И можете да видите Тежето Градева на 10 юни, колко смешна е изглеждала. Човек, който е нямал никакво мнение за себе си, човек, който е нямал никакво развитие, човек, който просто е имал желание. И тук написах малко информация, защото никой, включително и Ива,
не ме познава тогава. И всъщност тогава бях на 17. Тогава те първа започвах да развивам този бизнес, те първа започвах да се изкачвам по този план на успеха и успях за 2 месеца, горе-долу, да кача първите 3%, партньорските проценти. Но за сметка на това нямах стабилен екип зад себе си, нямах никакви умения в мрежовия маркетинг, нито в бизнес средите. Пък да имам характер и лидерски качества, ви чувате ли са? Не, човек без никакво правилно мислене, човек без, в който не знае как да се организира хората, човек, който не знае как да се кани хората, човек, който не знае как да води бизнес среща, човек, който не знае, че всъщност бизнеса трябва да се прави на живо, без никакво признание, с огромни подигравки от родителите си, близките си и хората около него. Никой не вярваше в мен, че аз ще успея. Да, тук виждате снимки на майка ми как е щастлива с мен, но и тя не вярваше в мен. Това е самата истина. Но нещо, което ме закрепи аз да остана и след 1 година, беше желанието ми за промяна за мен самата. Защото виждах някакъв потенциал, виждах някакъв смисъл в тази компания, в мрежовия маркетинг, в тази среда. Но за съжаление нямах никаква цел, никакъв план за действие, никаква посока. Аз бях като едно дете, което му давате да кара колело, без да знае как да кара колело. Или като едно дете, което го пускате да плува в океана, а не знае как да плува. Аз не знаех нищичко. И си го казвам напълно сериозно, нищо, че в момента се смея, просто се връщам в момента, в който аз взех моето твърдо решение. На 10 юни 2023, мале колко далече е това. Преди 1 година на тази дата аз реших, че наистина ще си променя живота на 360 градуса, като тези две снимки, които вие всъщност виждате, а, бяха на първата ми бизнес школа, където си взех това мое твърдо решение да успея да покажа на всички, че аз мога, заслужавам го и ще дам най-доброто от себе си. Това беше Теодора преди, това е Теодора сега и това е Теодора, която всъщност вие познавате Теодора до днешен момент. За 1 година целият ми живот много се промени. Успях да да се изненадам самата себе си. Даже бях забравила, че днеска всъщност съм си била взела твърдото решение, каквото и да се случва, да го правя. Като за 1 година определено успях да отворя квалификация за директор. Успях да се класирам за безплатна международна менеджерска конференция. Ето тук всъщност всички снимки, без ето тази, са без тази, която е на червено-оранжевия килим долу в ляво, са от нашата конференция с Ива в Гърция, тази, която я виждате най-долу вляво, е на българския менеджерски семинар. Успях тогава и с нея да се класирам, като се научих за 1 година определено да си разпределям правилно времето. Научих се и правилно да подбирам хората за себе си, хората в моето обкръжение, като успях определено да изградя стабилен екип за себе си. Да се науча как да задържам хората, да им привличам вниманието, да го правя с тях. Получих огромната подкрепа и обич от хората около мен, близки, приятели, роднини. Просто всички ми се възхищават и ми викат: да, браво, Теди, вярваме в тебе. Определено преди 1 година никой не вярваше в мен и всички ме смятаха за куку. Успях с признание в компанията определено и най-вече имам цел, посока, мотивация, като даже тази снимка долу в дясно, виждате целта ми: златен директор 2025 и мотивацията ми, извинете, мотивацията ми всъщност е да помагам на колкото се може повече млади хора като мен самата да изградят собствен доход и позитивна среда за тях
самите, като в същото време да се забавляват и да съчетават работата с приятното. Сега, по същество. Вие, за да успеете посмъртно, трябва да дойдете на този семинар Успей с мен. Отново ще го кажа и ще го повтарям. Това е школа по лидерство и място, където вие просто ще се научите да печелите доход, колкото вие желаете за вас самите. Място, където вие всъщност ще се научите, ще се запознаете с много други лидери, спонсори, ментори. Място, където хората вземат твърдото решение за тях самите. Място, където те решават да променят живота си на 360 градуса. Това е най-позитивната среда с най-амбициозните и най-мотивиращи хора в цяла България. Заклевам ви се, че вие, ако не отидете на това място, няма как да имате визия за директор. Та даже и за менеджер. И дори в момента вие да сте менеджер, това не означава, че вие имате уменията за менеджер. Така че, това е хотел Астория, Златни пясъци, 5-звезден курорт, уникален. Губила съм се в него няколко пъти. За цената си от 205 лева си заслужава да отидете. Защо? Първо, защото ще се научите да печелите. 4-цифрен доход. Второ, ще направите супер яките спомени и моменти с хората около вас, като това е възможно само до 20 юни. 20 юни е последен шанс вие да се запишете и се заслужава да отидете, така че направете го можете да отидете с ваши приятелки, познати, роднини, няма значение. Но си има принципи в мрежовия маркетинг и това са всъщност някои от самите принципи. Първото е изграждането на хора. Просто определено в мрежовия маркетинг вие се изграждате като хора. Изграждате се като лидери, изграждате се като ментори. Успявате да се отнасяте сериозно към бизнеса. Няма как вие да развивате бизнес, да не се отнасяте сериозно. Примерно това е да водите среща на живо с човека и да му кажете имам 5 минутки, после тръгвам. Или да решите да се присъедините и след един ден да кажете не мога да събера поръчката, отказвам се. Вие седнете ли да го правите, трябва да го правите до край. И по този начин ние се отличаваме от всички други. Няма безплатен обяд е другия принцип номер 3, който всъщност гласи, че за всичко си има цена. Даже бях чела един цитат, наскоро тези дни беше, който е: представи си, че животът ти е като един супермаркет, влизаш в него, но най-отпред те чака казата, за да си платиш. Може би по този път на успеха за една година ще загубите приятели. Хората около вас ще ви се смеят, ще ви се подиграват, ще ви казват, че не е възможно. Но за какво? За да имате мечтания за вас живот. И номер 4 принципа е: вие никога да не се отказвате. Да няма думичка като не, не мога, не знам, няма как, не мисля, че ще стане, не е за мен, не мога да го направя това. Хората около мен не искат. Думичките с н, не, няма ги. Да ги няма във вашето съзнание. Не се отказвайте за нищо на света. Представете си, че вие сте главният герой в даден филм. Ами, главният герой сте вие самите и в живота. Така че това е вашия живот и вие трябва да решите какво искате да направите с него. Не този, не онзи. Вие самите. Принципа друг на Петия принцип на MLM компаниите всъщност е, че имат добра, готова система на работа. Тоест не е те първа вие да сте паднали в океана, да не знаете как да плувате. Има си точно определени правила, по които вие всъщност трябва да се развивате. Но заради да се развивате в тези правила, да се развивате с тази система, готова на работа, вие трябва да имате вяра в продуктите. Вяра в самите вас, вяра в продуктите, вяра в компанията. Най-вече вяра в вас. Защото вие, ако не си повярвате, няма никой друг да ви повярва. И съм напълно сериозна. И винаги, когато има нещо, което ме притеснява или трябва да окуража някой партньор, му казвам fake it till you make it. For real. Просто трябва да се правите, че е вярно, докато
стане реалност. Така че трябва да имате вяра в самите продукти, защото нашите продукти са определено едни от най-качествените в света за козметика. Сериозно са, много от хората не знаят, че всъщност тези продукти, например, са биологични. Тези продукти не са тествани върху животни. Тези продукти ги взимат с допълнителни отстъпки. Много малко хора знаят това. Та, последния принцип е споделят знанието. Винаги, когато някой знае нещо повече от някой друг, той го споделя. Не го прави за себе си. Помага и на другите да успеят. И това го прави един, два, три, 100 пъти. И споделя, и споделя, и споделя, и не спира да споделя. Защото мрежовия маркетинг, знаете ли как е изграден? Изграден е от уста на уста. Това е най-силната черта на мрежовия маркетинг. И много е важно вие да споделяте с хората около вас. Много е важно. Сега, как да продавам бизнес плана на Oriflame? Съжалявам, че е такова гадно качеството, но тази снимка отляво е всъщност нещо, което ние правим като бизнес партньори тук. Ние не предлагаме просто някакви продукти, ние предлагаме тази стълбичка, която хората могат да се изкачват и да печелят неограничен 2, 3 цифрен, 4 цифрен доход, само защото те го искат. Сега, тази стълбичка да ви ориентирам горе-долу как се върви. Третият цвят отгоре надолу, отдолу нагоре е всъщност тюркуазно светло синьо и там е директорското ниво. Директорското ниво вие печелите базови 1000 лева. Но вие за да стигнете до тези 1000 лева, вие трябва да минете през 7 стъпалца с процент и всеки един от тези проценти вие научавате нещо ново за себе си. За себе си, за компанията, за хората около вас, ново умение за вас самите успявате да откриете този процент. Като 3, 6, 9% партньорите са всъщност процентните нива, в които вие разбирате дали искате да го правите, дали това нещо е за вас. И тези стъпалца много бързо можете да си ги скачите. Менеджерските нива 12, 15, 18% вече са по-труднички, защото има повече хора, повече точки трябва да се вкарват, но имаме едно правило в мрежовия маркетинг. Ако вие успеете да организирате екип от 12% екип, това е около 15 души, ами вие ще можете и за главен менеджер, последното тъмно синьо стъпалце, екип за 65-70 души. Това е факт. Успеете ли едното, успява да и другото. Като всъщност всяко едно от тези стъпалца си се различава по броя точки, който генерираме. Бонус точката си е валутата на нашата компания. Защо имаме, не знам колко от вас знаят, но имаме, понеже компанията има в над 70 държави. И за да няма объркване кой продукт, колко лева, евро, долара, лири е, всъщност е създадена валутата бонус точка за целия свят. И всъщност, колкото точки вие имате генерирани във вашия екип, толкова доход вие и получавате за определеното процентно ниво. Като минимума вие да си направите вашите 100 точки. За 3% с 200 точки, за 6 450, за 9 900 може да си ги видите колко е, като и отделно сега ще ви кажа горе-долу колко доход вие получавате за определените процентни нива. Така че е време да се изкачваме в този план на успеха заедно. Сега това е нещо, което не знам колко от вас са запознати. Аз обикновено го споделям на хората, които станат 9%, защото те са на път да им се случи това щастие. Менеджерския бонус е похвала, поздравление от компанията за това, че ти си решил да се развържа в тази сфера. Ако ти успееш в първите 5 каталога от твоята регистрация да стигнеш 12% нивото, ти получаваш плюс 200 лева за менеджерско ниво, 12%. Ако в първите ти 10 каталога успееш да стигнеш 15% менеджер, ти взимаш допълнително 400 лева. Но ако в пък първите ти 15 каталога от регистрацията стигнеш 18%, вие взимате 600 лева. И това са 1200 лева, които компанията така може да ти ги даде още в първите 15 каталога. Това са около 8 месеца. Плюс-минус 8 месеца. Така че от теб се зависи дали ти ще получиш тези суми. Ето е така, защото си станал менеджер.
И всъщност това са схеми как можете да стигнете всяко едно от тези процентни нива, като искам да уточня, че вие може да стигнете до това ниво по най-различен начин. За 3, 6, 9 и така нататък процентите можете по най-различен начин да стигнете до тях. Като примерно тук с 3% е, че вие си пускате вашите 100 точки, имате двама души също с 100 точки. По този начин груповите бонус точки стават 300 и бонуса, ние нямаме заплата, имаме бонус, идва около 20-30 лева спрямо хората и това е още в първия ви каталог. Във втория ви каталог за 6% тук е направена схемата с 500 бонус точки. За 6% минимумът е 450. Можете да отново по най-различни начини да стане това, но ако кажем, че имате 4 души на първа линия, вие да сте ги намерили, вие да сте ги регистрирали и вашите 100 точки, то груповите бонус точки стават 500, защото всяка тяхна поръчка идва и при вас. И бонуса, който вие получавате само от това е около 50 лева. Което още в първия ви каталог, вие да печелите 50 лева, това е скандално. Това са само първите ви 20 дни вие да печелите пари от нещо, което хората го смятат за пирамида, за някакви схеми, за някакъв скам, за някаква измама. 9% ниво е моето сравнително любимо ниво, защото всъщност на това ниво хората разбират дали искат да се развиват или не искат да се развиват. Тук да предположим, че всеки един от нашите партньори пуска по лични 200 бонус точки, включително и нас самите. Ние самите си пускаме нашите 200 бонус точки. Така стават групови 1000 бонус точки и месечният доход е 100 лева. Още в първите ви 20 дни в каталога вие печелите 100 лева, което е скандално. За нашата възраст, за тинейджери, да печелим по 100 лева, не. Много малко хора успяват да го направят. А, така, менеджерско ниво, много желано ниво за повечето от вас. Менеджерско ниво 12% е нивото, което по принцип много хора затруднява, включително и мен самата. Признавам се, на мен беше много трудно да стана менеджер, отнеми 10, 10 каталога, стана 12% менеджер. Факт, случи се. Така че, ако сте готови за това ниво, това предизвикателство, то на вас ще ви се случи. Като тук е най-добре вашият екип да е на 4 клончета и да са около минимум 450 точки или по 600-500, както са тук. Но минимум е 400, всеки плюс вашите 100 точки стават 1900 точки. Но в случая имаме 4% с по 650-600 точки. И така тези хора се генерират техните точки, те са на по 6% и вашите по този начин стават, като общо точките, които влизат от хората под вас и при вас самите 2350. Което това е доход около 200 лева. Плюс тези 200 лева, които по-рано ви казах. Та вие още в първия, втория, третия, когато прецените до петия ви каталог, решите да го направите това ниво. Вие печелите 400 лева от компанията. За 15% менеджерско ниво, всъщност отново може по най-различен начин да ви тръгне, но задължително е хубаво да имате 4 на първа линия. Да предположим, че имаме вече един 12%, от който той има двама 6%, един 3% и един 9%. Там влизат около 2000 точки. За 15% по принцип ни трябват минимум 3000. Но тук де-факто имаме 4 клончета и бонус точките, които се генерират от екипа, стават 3800. Като доходът тук не съм го сложила, трябва да бъде около 350, даже 400 плюс 400 лева, които вие получавате, 800 лева. Сложила съм, съжалявам. 800 лева. Всъщност това е
на 12%, забравила съм да го коригирам. С 18% отново ще излезе така, но не е така. За 18% груповите бонус точки минимални, които той трябва да генерира са 5. Да предположим отново, че ние имаме един 12% с тези 200 точки, но имаме двама нови 9%. Имаме един 6% с по 700 точки. Това е всичкото, което го правим и с нашите лични 200 точки стават 5000 точки. Тук вие застигнете на такова голямо ниво. Вие трябва да се научите да влизате в ролята на педагог, в ролята на психолог, в ролята на майка, в ролята на най-добра приятелка и в ролята на лидер. Тези всички роли вече трябва да можете да влизате до 18% и да може да се справяте с всякакви трудности, пречки и проблеми във вашия екип. Като казах, че всъщност дохода за 18% е с тези 600 лева кеш бонус, плюс вашите, предполагам, трябва да получите около 500, това са около над 1000 лева. Над 1000 лева доход вие получавате като 18% задължително. Сега имам много книги, подходящи за самата сфера, за бизнеса, за мрежовия маркетинг. Постоянно ще препоръчвам, постоянно и ще продължавам да препоръчвам да се чете. Като вие, ако не знаете коя книга, за какво ви е, заслужава ли си, не си ли заслужава, питайте мен, попитайте Ива, попитайте някой друг ваш спонсор, който или лидер, който чете. Той ще ви каже дали се заслужава и дали на вас ще ви бъде полезна тази книга. Защото, например, книгата Бизнесът на 21 век, аз лично, на мен не ми беше толкова интересна, но е книга, която вие ще разберете как се е сформирал толкова мрежовия маркетинг. Но пък вие, ако те първа се учите как да предлагате идеята свободно на хората, и книгата Лидоразбивача е за вас. Ако искате да знаете, да мислите критически, то основни принципи на мрежовия маркетинг. Да се научите как да работите в група, как да бъдете лидер. Има безброй книги за лидерство. Една от тях е Бъди господар на живота си. Време е вие да бъдете господар на вашия живот. Така че вие решете какво искате да постигнете, какво не. Завършвам с един цитат, който много ме озадачи, наистина много ми хареса. Не предавайте мечтите си, за да се нагодиш някъде. Мечтателите движат света напред. Не спирайте да мечтаете. Не спирайте да се целите нагоре. Не спирайте и не се отказвайте. Защото, откажете ли се, ще сте като многото, които вече са го направили. А тук, в тази среща, сме 10 души, които искаме да успеем. Време е да успеем за нас самите. Не заради някой друг. Не заради нашия приятел, майка, баща, леля. Заради нас, защото това е нашия живот. И ние решаваме как да го живеем. Оставям ви всъщност с тази мисъл, вие да си помислите какво искате да постигнете за вас самите, какви мечти, какви цели имате. Имате ли? Имате ли причина вие да го правите? Защо всъщност го правите? Какво искате да промените? Така че помислете за вас самите какво искате. Много бих се радвала, ако ми върнете обратна връзка, кажете ми как сте се почувствали и определено ви съветвам да си дадете една година срок. 365 дни, в които вие да си кажете, ще направя всичко, ще бачка. Ако не си дадете това време, няма да ви се получи. Само ще седите на едно място. Кажете си, че искате промяна. За вас самите. 365 дни. Който е готов да влезе, да направи неговото предизвикателство, защото аз го изпълних. Моята цел за днес, за една година преди това, беше да бъда с минимум отворена квалификация за директор. И го направих. Сега е ваш ред, вие да си начертаете вашият път, вашият живот. Благодаря ви наистина за вниманието, за това, че ми отделихте време да ви разкажа подробно за този план на успеха и как всъщност вие да
печелите. Надявам се всъщност всичкото това, което съм ви казала, да е било полезно за вас самите. Надявам се, ако имате някакви въпроси, да питате, да казвате. Аз съм на среща да отговарям. Така че, благодаря ви отново. Пожелавам ви лека и спокойна вечер. И се надявам да помислите на всичкото това, което ви казах. Като който не се е записал за бизнес школа, моля, направи го. Ще решиш, ще разбереш за себе си дали това нещо е добре или не. За себе си, не за някой друг. Обичам ви, чао и до нови срещи, до следващите ни обучения. Чао!